президентът на палестинската автономия Махмут Абас е отказал да приеме вице-президента на Съединените щати Майк Пенс. Това съобщи Ройтерс, като се позова на Джибрил Раджуб, високопоставен представител на палестинското политическо движение Фатах. Пенс, който ще направи обиколка в Близкият изток, е поискал среща с Абас на 19 декември в Витлеем, за да му разясни решението на президента Доналд Тръмп да признае Иерусалим за столица на Израел и да премести в града Американското посолство. Белия дом призова палестинците да не отменят срещата между вице-президента Пенс и Махмут Абас. Говорителката Сара Сандърс увери, че решението на президента да признае Иерусалим за столица на Израел не е сигнал, че Съединените щати се оттеглят от мирния процес. Самият Абас не е коментирал дали ще се срещне с Пенс, но заяви, че решението на Тръм за Йерусалим означава оттегляне на Съединените щати от мирния процес в Близкият изток. Напълно сме съгласни, че има нужда от решение с две държави. Палестинска с 67 гранични пункта и столица в източен Йерусалим и Израелска. Решението на президента Тръмп е абсолютно неприемливо. Смятаме, че с това решение Съединените щати се отказват от посредническата си роля в Близкият изток. В постоянен контакт сме с целия свят и виждаме остри реакции от другите страни, включително от Европа, Азия, Африка, Ватикана. Чуваме дори осъдителни реакции от страни, които са близки с Съединените щати. Днешния петък ще бъде ден на гнева в Ивицата Газа и на Западния бряг, като след петъчните молитви се очакват нови масови протести срещу решението на Тръмп за Ярусалим.